Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно за здраве. Необходимо ли е пикирането на разсада или не? Зависи от градинаря. В момент на покълване на семената и до образуването на първите листа е много по-важно да има достатъчно кислород в почвата, отколкото голяма площ за хранене. Затова сеем семената в малки съдове. Когато корените започнат да растат, те се нуждаят от все повече пространство и хранителни вещества. Нараства необходимостта от преместване на растенията в по-големи съдове. Пикирането на разсад включва пресаждане или прехвърляне на все още млади незрели растения от по-малки съдове в по-големи с достатъчно място за развитие на кореновата система. За да се направи процесът по-малко болезнен, разсадът обикновено се пикира в ранен етап на растеж, когато се появят 2-3 истински листа. Колкото по-стари са растенията, толкова по-зле понасят пресаждането. При пикирането разсадът има само главен корен и малко странични коренчета, които лесно се късат. Затова растението не бива да се скубе. Изважда се внимателно, възможно с цялата коренова система. Освен това, скъсяването на основният корен на растението с 1/3 се счита за необходима част от пикирането. В резултат на тази процедура много култури започват да изграждат мощна, разклонена коренова система и затова се пикират, например, доматите. Пикирането насърчава развитието на странични корени. При опасност от прорастване на разсада също се пикира, за да забавим растежа на растенията. Освен култури, които получават предимство от пикирането, има и такива, за които това е стресиращо, а може да бъде и фатално. В такъв случай пресаждаме растенията от по-малък съд в по-голям, единичен с непокътната буца пръст около корените, например пътладжан и пипер, или ги посяваме още в началото в единични съдове, за да не се налага да ги пикираме. При отглеждане на краставици се препоръчва да засеем по 2 семена в саксийка и след това внимателно да отщипем по-слабия разсад или да го изрежем с ножица, за да не засегнем корените на избраното за отглеждане растение. Недостатък на отглеждането на много разсад в един контейнер е преплитането на корените. Така разсадът се затруднява и ще расте по-бавно. При отглеждане без пикиране, разсадите, когато ги засаждаме в земята на открито, неизбежно се нараняват корените, което забавя още развитието им и ще забави плододаването. Освен това, по време на пикиране градинарят може да избере най-добрият и здрав разсад и да премахне тези, които не се развиват добре и няма да донесат никаква полза. Пикирането на разсади или не зависи от градинаря. Ако у дома има достатъчно място за отглеждане на разсад в отделни контейнери от самото начало, тогава много култури не трябва да се нараняват отново. Ако пространството на первазите на прозорците и броят на осветителните лампи са ограничени, ще трябва да овладеем процедурата за нетравматично пикиране. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката за известяване за ново видео. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!